И здравейте всички! Аз съм Проби Гейс. Играем Minecraft Pocket Edition. Така, започваме нова поредица Hardcore Survival. Сега, сигурно ще се попитате. Абе, Пробеге, какво стана с миналата Ibiza Survival? Ами хора, питах се да си апдейт на версията и ми се изтриха светите. Много тъпо, знам. Но сега поне ще направя поредица, която има край. Сега, какво ще рече това? Ако сте играли Minecraft на комп, сигурно знаете, че има един друг режим на игра, Hardcore. Какво ще рече Hardcore? Ако умрете, трябва да изтриете света. Такова нещо ще направя и аз. Той Survival се стремя да не умирам. По никакъв начин. И ако случайно умра, ще трябва да изтрия света и това ще бъде края на поредицата. Звучи малко невъзможно като за мен, обаче си заслужава да пробвам. Тук има клей, супер. Сега, втори въпрос. Защо дявол да го вземе си отбелязах спаун? Ами, много бърз отговор, много елементарен. Понеже като ходя да кейвам, имам много големи проблеми с изгубването в пещерите. И ако се изгубя, и ако имам портал, ако имам компас, ще мога да се върна на спаун, който е ето там. Значи, този клип няма да е много дълъг, понеже има малко проблеми с Мобизена. Той ми крашва на определена минута и не знам що се случва. В следващите епизоди ще се опитам да го оправя, обаче нищо не гарантирам. И да, за момента единственото, което ще направя този епизод, при всеки лак, нали, се страхувам да не ми е крашна Мобизена, така че ще съжаляват, че от време на време ще има паузи. Така, какво ще направим този епизод? Той ще бъде хипер кратък. Ужасно кратък ще го направя. В смисъл от сорта 3-4 минути. Защото, както ви казах, проблеми с Мобизен. Затова. Сега, ще изкопаем малко коблестоне. Ето тъй. Вече започнах да говоря като знака. Така. Шиваме тук. Слагаме лета. О! Благодаря на Бога. Пиле за тази поредица. Да се надяваме, че няма да умрем от глад. Всъщност аз трябва да се спра да бягам. Така че това ще бъде... много мрази така да се случва. Това ще бъде за епизода. След епизода кога ще го направя? Очаквайте още епизоди, но тази седмица съм малко зает. Но все пак очаквайте още епизоди. Аз бях Пробеге, благодаря за гледането и до скоро. Чао!